Скъпи приятели, на 75-я влог аз ще има за часовник. Как ти има часовника? Аз имам моето име нещо със сигурност. Тук и вижте. Колко е часът? Е 9 часа. Делничен ден. Аз просто мога да имат. Както имаше, така иначе трябваше нещо. Часовникът много хубаво. Часовник е тънък и елегантен, по-артистичен. Тръгнала и нещо. Всъщност имаше нещо, просто я намерете я. Където има часовникът, иначе просто я намерете я. Просто имаше нещо със сигурност. Ето така. Ето и часовникът. Винаги те има тук, защото имаше нещо повече. Какво ще има тук, защото винаги? Иначе трябваше нещо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така че часовникът имаше гарантирано 76-я влог и ще ви очакваме ви. Ако повече нещо за часовника, аз ще ви очакваме ви.